Що се касае до Западните Балкани, имаме няколко варианта. Затова ние предложихме един, който според мен не носи рискове за Европейския съюз. Сигурни сме, знаеме, а и Жан-Клод Юнкер само преди няколко дни в София. И благодаря и на президента Таяни, и на Жан-Клод Юнкер, и на председателя Туск, че дойдоха в София за откриването на българското председателство. Ясно знаеме, че в мандата на тази комисия няма да има нови държави членки от Балканите, приети в Европейския съюз. Но в същото време ние много ясно трябва да им кажем и много честно какви надежди могат да хранят. Как във времето биха се разположили вижданията ни за интегрирането им в Европа. Смея да твърдя, познавайки региона, че това е точният момент, в който трябва да го направим. Вие виждате, вчера един изстрел в Косово и буквално взривява целите Балкани, преговорния процес между Косово и Сърбия, и веднага настроенията стават други. В момента народите от Балканите истински очакват и вярват, че бидейки географски и исторически в Европа, и накрая ще имат план за присъединяването към Европейския съюз. Някои са по-напред, някои са по-назад. Аз мисля, че България и бивша Република Македония дадоха един изключителен пример, че има държави на Балканите, които с такт, добронамереност могат да решават проблеми и да не идват при вас с проблемите си. Договора, който от десетилетия се влачеше или се работеше по него, но така или иначе не се приемаше за добросъседство между България и Македония. Само преди няколко дена го подписахме. Завчера съответно Македонския парламент го прие, ратифицира. Сега, надявам се, следващата седмица и българския. Но премиера Заев беше, както той казва, доста храбър, както и ние. И истински се надяваме сега между Скопие и Атина също да завърши процеса относно името, защото това ще даде голяма перспектива на Скопие. Казвам го не случайно, за да не дразня колегите от Гърция, но да се даде перспектива за НАТО и Европейския съюз. Защото това е едно място на Балканите, където той е като крайъгълен камък, този, който държи строежите. И ако се размърда, почват да мърдат целите Балкани.